Има ли разлика между пастор и учител според вас? И според нас. И според нас. Какво е пастор и кое е учител? Пастор, откъде тръгва думата пастор? От пастир. А откъде идва думата пастир? От пасе. Какво Овце. пасе? Каквото има. Овце. Каква е Как? ролята на пастира? Как ги води? Пастора как води? Как? Обикновено в религиите се вижда, води ги с страх, Даже с пръчка. може да започнем от пастира. Как ги води с пръчка, с куче, как ги обучава с страх. Какво прави учителя? Според нас какво трябва да прави всъщност? Учителя е този, който ти дава необходимото, за да имаш самочувствие, за да избегнеш страховете, не да ти ги трупа да стават повече, а да станеш завършен човек, за да може да не те е страх. И този, който не гледа да те приобщи към стадото, ами да ти види индивидуалните качества и да ги подкрепя, да те утешава, а не унижава. Защото за да можеш да си полезен към някой друг, първо трябва да си полезен към себе си. Тук е вълшебната дума самодостатъчност. Първо трябва да се завършиш себе си като осъзнат светещ индивид и след това да можеш да помагаш на някой друг. Учител е този, който подкрепя човек да стане самодостатъчен. Търсете учителите, не пастирите.